Победата на ЦСКА 1948 затвърди силната домакинска форма на Ботев Враца. След само една загуба в последните си 5 мача на свой терен, момчетата на Дани Морале смело очакват слави. А белите не спечелиха предишните си 2 визити тук. Феновете на Хебър са щастливи, че вече не пътуват до столицата за домакинските мачове на тима си. Време е Пазарджик най-после да посрещне и някой от грандовете. Левски очевидно се изправя пред сериозни трудности тази година. Ще има ли проблеми и този път? Гледайте на 5 март неделя. Ботев Враца Славия от 12:30, Хебър Левски от 14:15. По Диема Спорт HD и Диема Спорт 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра.